С канала ми, аз съм Любо и днес ще имаме влог от рожден ден на Сашо. И познайте, ще ви покажа Сашо. Сега станах, оправям селенцата, тъй като съм на училище и ще се включа след училище. И след училище се включваме, като отиваме с Сашо към дюнерите, защото първо ще ядем много ясно. Искам да ви покажа от тук видео вече, искам да ви покажа накрая Здравейте хора. Сашо. Кажи нещо много. Здравейте хора, как сте? Ще ходим, но се включим след като стигнем при дюнерите. Айде. Хора, обядваме и после отиваме към геймзона. Гледайте хора. Дюнерче. Айран няма. Нямаше. И ще се включа... Ще се включа след това. След като идем в геймзона. След един час накрая дойдехме на геймзоната. Сашо, обърни се. Щастлив ли си? Много. А сега ще играем. Надявам се, ще има някакви кадри отвътре, не знам колко. Така че, очаквайте.